Зад всичко това се крие моят идеал. В повечето случаи неосъзнат. Работата ми би трябвало да е по-добра, партньорът ми да е по-мил, а времето винаги да е хубаво. Идеалът ми се поражда с отрицанието, с отричането на това, което не харесвам. Идеалът просто е обратното на това, което отхвърлям в моя живот. Само дето този идеал обикновено е неосъзнат и поради това не е конкретен. Както вече видяхме, за съжаление, неконкретното не поражда ясни вътрешни картини. Така Вселената не знае какво да ми достави. Тя вижда идеала само в най-общи груби щрихи, в сиво и на сив фон. Затова как картините на отхвърляне на това, което не искам, са много ясни. Нелепата работа, партньорът, който ме пренебрегва и така нататък. И съответните чувства проявяват в живота ми точно това. Какво мога да направя? Като начало е добре да осъзная обикновено неосъзнатите си идеали. За тази цел мога да използвам списък на нещата в моя живот, които смятам за скапани. Нещата в моя живот, които смятам за скапани, непоносими или абсолютно неуместни. Поглеждайки списъка, мога да си задам въпроса: окей, не искам това, а какво искам вместо него? След това си правя нов положителен списък на това, което действително искам. По този начин идеалите ми ще станат много по-конкретни. Картината ще стане по-ясна и оформена. Ще си запиша точно какво искам, за да може вътрешните ми образи и чувства да станат по-ясни. Тогава Вселената ще може да ги разгадае. В форума на Барбелмор се появи въпрос: защо не мога достатъчно да се посветя на партньора си? Типичен отговор, видян в очите на сърцето, беше: след като не мога да се посветя, явно, че в себе си имал идеал, разбиране за това какво означава посвещаване. Нещо прекрасно, винаги любов, пълно доверие. В мен би се породило отчаяние, когато обаче няма връзка с недостатъчното посвещение и се обяснява с това,